То с Мишото направо само някакви колко са станали. Не знам, половин час един го чакаме тук. Всеки път ги прави тези номера. Но аз директно ще му звънкам вече, защото е скандал. Ало, къде си? Нали на кино щяхме ходи? Какво кино бе? Хайде идвайте към вкъщи да ви покажа какви мега тех неща си взех от Озон. Толкова са добри, че направо няма смисъл от никакво кино. Викай, ходим в тях. Нещо имам да ни показвам. Ари бе, момци, тогава чакаме. Оставам удъж. Ари, пързо. Колко ма чакам? Ов, човека, ние побеляхме докато те чакахме. Да, я кажи сега за какво беше всичко това, кое е това нещо, което видиш ли стъпил на левела на киното. Гледаш ли го това? Това чудовище, да. Sony Bravia XR, най-новия, най-новия, брутален. А това долу, най-новия саундбар на Sony. A5000. Муа! Ти за когнитивен процесор чува ли сега, Николе? Ами за тия говорители? А? Виртуални говорители, братле. Ах, си, те и такива неща ли правя, бе? Боже, само слушай. То, сега техниката добре, ама ти никато нали го знаеш кафе? Не, типа си цвета за мирисен, като почва тук. Айде. Всякакви хора има пред телевизора. Мале, то виждаш ли го? Е, малко няма го виждаш. А сега, човек. И се научи път кука. Сега само се доверяте, ама след малко, като разберете, че убиеца въобще няма да е така. А стига де! Е худе, худе, спирам, айде. Той без това в крайна сметка ще се окаже, че всичко е сън. Скажи, вали. Тук има нещо. Мишка! Това е някакъв трябващия. Идите, бе! Ай, престани, бе! Престани, моля, да стига глупости. Дай ги нормално филма. Какво направим? Мога свикна още с този звук с арамото. От всякъде идва. Звук отгоре се отразява в тавана, отстрани стените. Срещу мен идва той. Много добър звук просто. Насъждай се и това, че. Чак малко. Слушай. Значи, само гледай. Сега. Виждате ли готово? Значи, като малък играе в подобен филм, което е супер интересно. А пък на тоя баща му, говори се, че е иллюминат. И то вижте, може да видите само по планините, ето този знак тук, как е перпендикулярно на планината отзад и представлява третата накада на тия там монархии и тем подобни глупости. Но пък има и теории, в които той, заедно с баща си, правят едни много интересни неща, но айде после ще ви го кажа. Значи, виждате този кадър. Ако знаем, че телевизор е 55 инча, веднага мерим, точно на 20 см са тези в средата, тези, нали, втори, четвърти. Те с лявата и дясната ръка, вижте какво показват, един много интересен знак. Това е точно широчината на целият обект. Означава победа. Случайност? Не мисля. Какво става, човек? Какви са тези зривове? Помислих, че има някакво земетресение. Споко е, това е от телевизора, саундбара. Просто излезе много такава в дути за PlayStation и реших да го разцъкам. What? Защо играеш на телевизора, а не на компа? Защото монитора ми е 60 FPS, телевизора е 120 и на всичкото отгоре. Само Bravia XR могат да поддържат най-оптималните настройки за PlayStation 5. Знаеш какво замислям? Видях долу един паяк, който вдигаше коли и не знам, беше много близо до твоята. Кво? Да, да, е тук долу пред блока беше. Не знам, ако искаш да дивиш. И за всеки случай. Мерси, бебе. Така,
Сигурно ли си, че трябва да го пускаме сега? Толкова късно филма. Да, естествено, че съм сигурна. Да не като последните 2000 пъти, които пускаме толкова късно и ти оп, заспа. Моля те, не ме ядоси Михиля, пускай филма. Добре. Добре. 5 minutes later. Са, избрахте ли какво да гледаме? Не знам, човек, още се чуди, мен си гледа нещо хубаво, искам един от най-добрите филми за тази година. Готово, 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 избрал съм. Hey Google, play Top Gun Maverick. Добре, добре. Бе, гледайте каква картина, човек. Гледай, и ако се чуете защо е толкова кръсп, това е заради цялата комбинация между XR контраст, който допринася за по-богат и цветен спектър и реалистични нюанси, и XR Color за подобрено качество до 4K и пресъздаване на изгубени текстури. Брутално! А черешката на тортата е XR Clarity, което е интелигентна обработка на цялостното движение, да може да е по-плавно, по-бързо, или както за вас, плебеите, да сте по-лъв филми. Граденият двоен суббуфер и предните високоговорители разполагат с X-Balance Speaker Unit. Уникалната правоъгълна форма на тези високоговорители увеличава зоната на диафрагмата за по-силен бас. Освен Dolby Atmos и DTS:X Vertical Surround Engine, също осигурява по-реалистичен, многоизмерен звук и на други формати. Ама какво да ви обяснявам, чуй! Оф, човек, ай остина да гледаме, бе. Само още едно нещо! Ой, какво решихме ли, какво ще гледаме? В правия кор има много работи, бе, чакайте ли ви пока. А, ама само да ви кажа, че аз не мога гледам филм без да хапна нещо. Чай, сега ще си дам нещо. Имаш ли нещо? Ми, сега ще ви. Какво отравя корме? А, не съм си чувал. Това е новата стриминг платформа и тук е хубавото, че има супер голямото разнообразие. А, да. Има супер голямото разнообразие. На всичкото отгоре стримва с 80 мегабита, което е много повече от другите платформи, защото там горе долу да кажем, че е 25-30. А, имаш ли нещо по-така, Сладичко? Днес. То доста добре, какви филми имам сега? Да, бе, всякакви филми. Може да избереш 4K, метрика, тилни. Обаче. Абе, имаше там нещо друго май, бе. В смисъл, това ще го изнем, де, то не е проблем. Тук имам някакви тук хумощчета. Нещо по-сериозни, за сериозни хора. Сирен си нещо. Сиренчето е добре. Ама не, имаш още нещо, със сигурност. Имаш и... Къде го събираш това, бе? Това е тук. Ай, да пускаме вече. Ей, сега си дърваме на думата. Пас! Браво, Лука! Идемо, ноле! Браво, бе, Джока! Това видео да ви е харесало и да сте се забавлявали заедно с нас. Напишете долу в коментарите кои персонажи пред телевизора сте и ако сме пропуснали някой, кажете ни го. Благодарим много на ZombieG за това, че ни предоставиха тези уникални Sony продукти. Ще сложим и линк долу в описанието, от който вие можете да разгледате телевизорите от серията Bravia XR, както и Dolby Atmos, Surround, Soundbar, системата
препоръчваме. Да, ако ви е дошло време да си апдейтните системата в къщи или телевизора, разбира се, силно ви препоръчваме да го направите именно с тези, без да преувеличаваме. А и двата продукта са просто от най-висок клас и със сигурност кино преживяването в къщи е на съвсем друго ниво. Абонирайте се за нашия канал, също така може да харесате това видео, вижте ни в социалките и ще се видим следващия път. Чао! Thank you.